Само не искам на нервни, ще дръпна през телефона. Толкова много хора. Само тук да брати, че там не стане живо. Така, чакайте малко, Минете малко по-нататък. Перки на средата. Prawie się płotki, to za samo jeszcze bezczątki. Има преки доволно да минава.
Значи се приспая, гледате. Мамо, дай снимката първо. Не. Сега. Ти ще минат един по-ничко след съдят. Добре. И ще снимаме всички ти услуги. Аз съм. Мина, стой ще съм. Един по един. Светя. Големите свещи. Да не запалвате. Правиме го за тебе. Служете свещите отгоре да го държат. Не, те така. Трафиите, оставите го. Вие така тук пред своите. Проба. Ай. Ево сме. Да кажете, протестирате, защо? Защото трябва да има справедливост. Не може да отнемат така млад човешки живот без причина. Какво за вас е справедливост? Трябва да влезнат в затвора. Максимални присъди да си получат. Не може така. Патеники. Къде патеники? Патеники. Дай личката, дай. Прилелята отсреща. Прилелята в черното шалче. Какво за вас означава справедливост? Значи справедливост за нас е доживотен затвор. Не само на един, не на двама, не на трима, а и истинската подбудителка трябва да се подведе под отговорност. В момента Владимира не е подведена под отговорност. Как си го обяснявате?
Не мога да ви кажа, това се дължи на нашата правосъдна система. Би трябвало, ако трябва да сме честни. Вие днес сте с тениски протестирам. Срещу какво протестирате? Срещу правосъдието в България. Не може, след като има убийци, обвинени по член 115, да ги пускате така, кой под гаранция, кой срещу подписка, това не е нормално. Просто, червените карамфили днес изразяват, че тук в тая болница изтекла последната кръв на Николай. Затова този път са червени, а не бели. Просто на него помощ не е оказана тук. А очаквате ли вие наистина да влязат в затвора? Да, вярвам в това. Предполагам, че тази държава вече ще се събуди. Доста вече случаи има убити хора, които така, техните убийци се разболяват. Как така в един момент всички излезнаха болни? Тук става случай за Емо в София. Неговия убиец не е болен, обаче този, дето сгази малкото момченце. Как и той е болен? Как нашите убийци са болни? Това е някаква измишльотина, това е някакъв... Не знам каква държава вече. Имаме ли изобщо държава? Има ли министри тук? Не знам. Да носи отворят очите най-после. Това е безобразие на убийства да бъде спрено. Не може. След като всички убийци са ненаказани до този момент, не само нашите, въобще за всички в България говоря. Трябва да се обединиме и не знам къде да отидеме вече. Пред парламента ли, за да се обърне някакво внимание? Не може така да се убива безразборно. Как така? Значи, някой краде нещо там и лежи по 1-2 години, а хора, които отнемат човешки живот, така се разхождат. Ма тия хора имат ли съвест, не знам. Как спът изобщо? У коя държава има такива хора, където са убили и се разкарват така свободно, без да им пука? Защото аз не виждам нито срам от техно лице. Излизат най-нагло и говорят. И защо по медиите непрекъснато наблегат братя Галеви? Това е грешка. Трябва да се наблега на убийството. Кой кого убил? И кой е той, че да има право да взима човешки живот? Ма това са лекари, не ги ли е срам? Отнеха един млад човешки живот, който тепърва щеше да създава поколения. Значи, моля се, пред цяла България, всички убийци да бъдат наказани с доживотна присъда. И всички хора да се обединиме, където техните деца са жертви, защото днеска е нашето дете и на други, но утре може да е и на останалите хора некое дете да пострада. Кой им дава право да раздават тази справедливост? Те. Мислите, че печелят нещо ли? Какви са те? Не са Господ. Само Господ може да отнеме човешки живот. А на един здрав човек това е срамота. Това са най-безочливите хора. За да посегнеш на един човешки живот, не знам какъв трябва да си. Не знам. Не можах да присъствам на погребението и сме много близки приятели. От деца. Просто нямам думи за случването се. Очакваш ли справедливост? В нашата държава надеждата умира последна за мен, но може всичко да се очаква. Днес сте с фанелки протестирам, искате справедливост, а очаквате ли я? Очакваме я. Надяваме се да има такава справедливост. Все пак европейска държава, но няма европейски закони, директиви. Къде сме ние в момента? Никъде. Посред нищото. Отнема се човешки живот по жесток начин, предумишлено. Човек, който нито напада, нито се защитава. Кажете ви, това нормално ли? Как си обяснявате пускането им едни под гаранция, едни с подписка? Това е най-голямата несправедливост. Хора, които са обвинени за умишлено убийство по такъв член от Наказателния кодекс са с възможно най-леките мерки. Съда искам да ги попитам, това според тях разпродажба на животи ли е? 3000 лева според тях адекватна гаранция ли е? Те самите не могат да си покрият разходите и пускат убиец на свобода срещу 3000 лева. Това адекватна присъда ли е? Това адекватна мярка ли е? Надяваме се за адекватни присъди. Ние няма да се откажем и ще се бориме да има такава справедливост. На нас не е ясно техната идея в момента. Вижда се, че нямат никакъв морал, никакви скруполи. Те не са хора. Идеята им е ясна и точна. Спекулации, имитация на всяване на страх, проблеми. Идеята е да избягат от член 115. Тоест, едва ли не да ходят някъде на санаториум на почивка
и да се отърват от това, което са направили като деяние. Жестоко, безскрупулно. Защото само ние близките знаеме Николай в каква мъка е починал. Просто от това нещо не се забравя. Това момче е починало в съзнание, до последно било в съзнание. До последно. Не се ли притеснявате наистина, че този член обвинението може да бъде изменен още повече? Притесняваме се. Апелативните съдии на 2 пъти казват, че това е един инцидент. Напротив, и адвокат Марковски, който е грамотен, разумен човек, вижда се, че има дар слово, също и Софийския апелативен съд, те говорят за убийство. Те не говорят за нещастен случай. Напротив, казаха инцидент. Напротив, думите на господин Марковски са убийство. Аз говоря за съдиите. Неговия коментар е, че убийство. Това говори зле Също за те тях. просто казват, че за момента няма улики, че неговите клиенти са го извършили. А говорят за убийство. Погледайте архивите, поровете се по-внимателно и ще видите, че това, което казваме, е точно така. Аз не ви оспорвам думите, просто бях в съдебната зала и затова ви питам дали не се притеснявате. Притесняваме се. Притесняваме се. Точно България е за това страна... е протест. Точно за това е този протест, защото се пак притесняваме. Европейския съюз натиска нашата държава за корупционна съдебна система. Това не е един път, не е 2 пъти, както сме страна в Европейския съюз. Те натискат нашата страна за честен съд, справедлив съд. Аз мисля, че има нужда промяна в българското законодателство.